Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Камен Воденичаров и ви приветствам в последният печели, предаването, в което може да научите най-разнообразни факти от живота, от кой е последният император на Римската империя, до колко яйца снася птицечовката. Време е да открием играта тази вечер, а ето и въпроса. Кой град е известен като голямата ябълка? Последният печели. Време е да научим нещо ново. Уважаеми зрители, днешните участници вече нямат търпение да влязат тук при мен в студиото. Затова посрещам вече трикратната победителка за този сезон Теменуга Захариева. Добър вечер, Теменуга. Добър вечер, господин Воденичаров. Как сте днес? Много добре. Радвам се, за което. А вие как сте? Аз също съм много добре. Желая успех в днешното издание. Благодаря. Още една дама ще участва в днешното шоу и това е Юлияна Маринова. Добър вечер, госпожо Маринова. Добър вечер, господин Воденичаров. Как е вашето настроение? Добро е. Малко съм напрегната, но се надявам с играта да се отпусна. Аз също се надявам. Това е напълно нормално. Третият състезател днес, уважаеми зрители, е Иван Маринов. Добър вечер. Добър вечер, господин Маринов. Вие как сте? Благодаря. Добре. Това да се чува. Уважаеми зрители, преди да започнем, за Теменуга и за всички вас ще направя едно уточнение. Юлияна и Иван са съпрузи. Да. Добре дошли, уважаемо семейство, тук в нашото студио. Ето, че за пореден път имаме семейна двойка участници тук в последният печели. И така, преди да започнем, ще ви помоля да се представите за нашите зрители. Започваме с Теменуга. Казвам се Теменуга Захариева, от Варна, но живея в София. Работя в сферата на информационните технологии. Интересите ми са в сферата на пътешествията, чуждите езици, история и други. Нека да припомним на нашите зрители колко езици владеете. 6. 6 езика. А сега е време да се запознаем и с семейство Маринови. Започнем от Юлияна. Юлияна Маринова съм, на 62 години от София, с двама големи сина и 2 внучета. Да са ви живи и здрави. Да, не работя, домакиня съм. Грижа се за къщата и за двете ни кученца. Имаме 2 кученца. Каква порода кученца имате? Едното е померанче, а другото е мини чихуахуа. Аха, да. Те са много готини, много сладки. Да, послушни са. А преди с какво сте се занимавала? По професия съм учителка по испански и това работех. А какви са вашите хобита и интереси? Обичам да чета, обичам да гледам телевизия, главно публицистични предавания и подкастове и разбира се, следя всяка вечер последният печели. Много харесваме състезанието. Много благодарим за което. Благодаря, желая успех, Юлияна. Сега нека да се запознаем с господин Маринов, с Иван. Иване, какво трябва да знаем за вас? На 58 години съм. Аз съм в Будапеща, Унгария, в принцип, но живея от много години в София. Чудесно. По баща линия съм от потомък на българските градинари в Унгария. Така. Иначе професия преводач, оригиналната професия, но от 2007 година работя в различни кол-центрове в София. А от какъв език превеждахте? Унгарски. От унгарски, да. Главно, да. Главно. Добре. А какви хобита, какви интереси имате? Обичам интернета. Така. Да търся информация, да гледам неща, телевизия, филми и да ще чета. И разбира се, обичам кучетата. Така, добре. А вашата съпруга ли ви мотивира да се запишете за участие или по-скоро стана обратното? Я кажете сега. По-скоро тя.
По-скоро тя. По-скоро тя. Добре. Много се радвам, така че имаме представител на унгарската култура тук в нашото студио. Благодаря ви, че сме заедно. Желая успехи на трима ви. И сега какво следва? Време е за откриващия въпрос днес. Ето въпроса. Кой град е известен като голямата ябълка? И тримата реагираха. Теменуга е най-бърза. Слушам те. Ню Йорк. Верен отговор. Точно така. Ню Йорк. Любимия град Ню Йорк. Последният печели. Започна. Уважаеми зрители, започва първи кръг. За мен е удоволствие да ви представя сферите на познание днес. Както виждате, обувки, остроумия и съвпадения. Правото да избира първия въпрос изпечели Теменуга. Така че слушам те с какво да започнем. Обувки за 20 точки, моля. Добре, нека да бъде така. Ето въпроса за 20 точки. Кой американски президент беше замерен от иракски журналист с обувки през 2008 година и той направи така, ако сте гледали видеото? Теменуга? Джордж Буш. Верен отговор. Точно така. Младши. Важно допълнение. Джордж Буш младши. Събитието се случва по време на пресконференция на Буш и на премиера на Ирак Нури Ал-Малики в Багдад. Замерването с обувка в Близкия изток е равнозначно на тежка обида. След случилото се, Буш се пошегува, че единственото, което успял да види е, че обувката е 10-ти номер. От своя страна, въпреки че е арестуван по-късно, журналистът казва, че единственото, за което съжалява е, че е имал само 2 обувки. Кой за какво съжалява, зависи от гледната точка. Винаги е така. Теменуга ще каже кой е следващия въпрос. И да пробваме с остроумия за 20. На кой поет и хуморист от Сливен принадлежи цитатът "Единствената безспорна истина са некролозите"? Юлиана. Мисля, че е Радой Ралин. Точно така! Радой Ралин. Добре дошла в играта, Юлиана. Афоризмите и хумористичните епиграми на Радой Ралин са безброй. Други негови цитати са "Безплатен оцет", "По-сладък от мед" и "Битата крава мляко не дава". Роден е под името Димитър Стоянов. А сещате ли се кой друг наш известен писател има същото име? Елин Пелин. Ето и тримата казаха Елин Пелин, точно така. А сега Юлиана ще ни каже на къде ще продължим. Съвпадения за 20. Кой известен испански писател умира в годината на смъртта на Уилям Шекспир? Теменуга? Мигел де Сервантес Сааведра. Верен отговор. Точно така, Мигел де Сервантес. Според различни източници, единият напуска този свят на 22, а другият на 23 април 1616 година. Възможно е обаче дните на смъртта им да не са толкова близки заради разликите в юлианския и григорианския календар. Отново Теменуга избира следващия въпрос. Обувки за 40. Добре, ето въпроса. Кой изпълнява ролята на Уолтер Уайт в сериала "В обувките на сатаната"? Уолтер Уайт. В обувките на сатаната. По очите ви виждам, че по-скоро не сте го гледали. Така е. Тук верният отговор е Брайан Кранстън. Участието му в сериала му носи няколко награди Еми. Твърди се, че след като го изгледал, сър Антони Хопкинс написал възторжено писмо до Кранстън. Той похвалил него и останалите актьори за невероятната им игра и сравнил сериала с велика Шекспирова или гръцка трагедия. И така сега от този сериал, на къде отиваме, Теменуга, отново ти ни казваш. Съвпадения за 40. На кое езеро беше осъществен проектът "Плаващите кейове"
на Кристо и Жан-Клод, които са родени на една и съща дата? Предполагам, че имате картина в съзнанието си от този изключителен проект Оранжевите плаващи кейове. Ето, че Иван ще опита, слушам. Ами, не съм сигурен, но като че ли езерото Комо. Това обаче е грешен отговор. Не е езерото Комо. Да, Комо е най-популярното езеро, но така, спирам до тук, защото Теменуга ще опита. Езерото Гарда. Също грешен отговор. Юлиана, вие ще опитате ли? Не мога да дам отговор. Добре, благодаря много. Верният отговор е Изео. Езерото Изео. А иначе, Кристо и Жан-Клод са родени на 13 юни 1935 година. Той в Габрово, тя в Казабланка, Мароко. Плаващите кейове са замислени от двойката още през 1970 година. За съжаление обаче, проектът е осъществен едва след смъртта на Жан-Клод. Посетителите на езерото Изео в Италия можеха да му се насладят в продължение на 16 дни през лятото на 2016 година. А Теменуга ще ни каже кой е следващия въпрос. Остроумия за 40 точки. Ето въпроса. Кой френски математик и философ от 17 век е автор на книгата Иване? Еми, ще рискувам Декарт. Това е грешен отговор. Ето въпроса до край. Кой френски математик и философ от 17 век е автор на книгата Писма до един провинциал? Въпрос като за 40 точки. Кой математик и философ от 17 век? Аз давам верния отговор. Блес Паскал. Писма до един провинциал е колекция от философски и теологични есета. Най-общо текстовете критикуват моралните учения на йезуитския орден. И така, сега Теменуга ще ни каже на къде? Обувки за 10. От коя бивша държава от Централна Европа произхождат меките обувки от тънка кожа или плат, наречени цвички? Иване? Чехословакия. Верен отговор, точно така, добре дошъл в играта. Няколко милиона чифта цвички са произведени за спартакиадата в страната през 1965 година. Производствената линия била наречена ярмилки и затова обувките са известни и с това име. Меките удобни цвички бързо навлизат в училищните физкултурни салони, включително и в България. И така, ето че сега Иван избира следващия въпрос. Слушам те, Иване. Нека да бъде съвпадение за 10 точки. Добре, ето въпроса. Кой музикант от Нирвана става поредната личност, включена в така наречения Клуб 27? Теменуга? Кърт Кобейн. Верен отговор, да, точно така. Кърт Кобейн. Трагичният Клуб 27 включва световно известни музиканти, които са починали на 27 годишна възраст. Сред тях са Брайан Джонс, Джанис Джоплин, Джин Морисън, Джими Хендрикс и много други. Завинаги на 27 остана и поетът, музикант и композитор Димитър Воев. Той е създател на една от най-популярните български New Wave групи. Теменуга, сещаш ли се? Нова генерация. Точно така, нова генерация. Добре, сега ти ще ни кажеш кой е следващия въпрос. Остроумия за 10. На кой писател, създал героя Том Сойер, се приписва цитатът, спирам до тук, защото Иван натисна бутона? Марк Твен. Верен отговор, точно така, Марк Твен. Ето, уважаеми участници, и въпроса до край. На кой писател, създал героя Том Сойер, се приписва цитатът "Отказването на цигарите е лесно. Аз съм го правил 1000 пъти." На Марк Твен. Разбира се, няма категорични доказателства, че Марк Твен е казал точно тази реплика, но той нееднократно е писал за цигарите. Твен е бил много страстен пушач
и няма данни изобщо да се опитвал да ги откаже цигарите. На 70-тия си рожден ден е заявил, че спрямо тютюнопушенето спазва само едно единствено правило за умереност. Никога да не го прави докато спи. И никога да не се въздържа докато е буден. Толкова страстен пушач е бил този човек. Сега Иван ще ни каже кой от последните 3 въпроса, които останаха в първи кръг, да отворим. Нека да бъде съвпадение. Кой християнски празник се отбелязва в Сърбия на 7 януари, когато ние празнуваме? Спирам до тук, защото Иван натисна бутона. Рождество Христово. Точно така, верен отговор, наистина. Рождество Христово. Все пак въпросът до край. Кой християнски празник се отбелязва в Сърбия на 7 януари, когато ние празнуваме Иванов ден? И верният отговор е Коледа или Рождество Христово. Предполагам, знаете, че в Русия, Сърбия и още няколко държави Коледа се пада на 7 януари, тъй като техните църкви се движат по юлианския календар. Знаете, че между него и Григорианския календар днес разликата е 13 дни. В България Григорианският календар е въведен с указ на цар Фердинанд I през 1916 година. Българската православна църква обаче продължава да следва юлианския чак до 1968 година. Отново Иван избира следващия въпрос. Остроумия. Добре, така да бъде. Остроумия за 5 точки. В кой американски сериал Хю Лори изпълнява ролята на лекар? Спирам до тук, защото те много натисна и жълтата банка свети. Изпари ми се. Изчезнати от... Да, на заглавието на сериала. Добре. Юлиана? Доктор Хаус. Ето го верния отговор. Точно така. Доктор Хаус. Въпросът до край. В кой американски сериал Хю Лори изпълнява ролята на лекар-диагностик? Героят на Хю Лори е свръхинтелигентен циник с постоянни остроумни реплики. Той е до някъде базиран на Шерлок Холмс. Доктор Хаус живее на Бейкър Стрит 221 Б, какъвто е и адреса на известния детектив. Освен това е прострелян от герой на име Мориарти. А също така и двамата свирят на някакви музикални инструменти. Уважаеми зрители, последен въпрос в първи кръг за днес. И той звучи ето така. От какъв материал е обувката на пепеляшка, която тя губи на бала? Теменуга? Стъкло. Верен отговор. От стъкло. Стъклената обувка. Ето и въпроса до край. От какъв материал е обувката на пепеляшка, която тя губи на бала във версията на Шарл Перо? Шарл Перо е един от първите европейци, които събират фолклора и приказките на обикновените хора. Уважаеми участници, скъпи зрители, край на първи кръг. Предстои, надявам се, един бурен втори кръг. Какви въпроси сме ви подготвили, какви са сферите на познание там, ще разберем след рекламите по Българската национална телевизия. Уважаеми зрители, благодаря ви, че избрахте да бъдете заедно с нас. Последният печели. Тук в студиото с Юлиана, Теменуга и Иван се намираме в началото на втори кръг. Представям ви сферите на познание днес. Те са машини, радио, Франция и традиции. Състезателят с най-висок брой точки, в случая това е Теменуга, има правото да избере първия въпрос. Теменуга, слушам те. Откъде ще тръгнем? От радиото, от машините, от Франция или пък от традициите? От традициите за 60. Така да бъде, колеги, моля видео. Това, което виждате с кърпичката е едно ритуално пречистване на предметите, защото в чая са заложени 4 основни принципа – хармония, уважение, чистота и покой. И това е част от чистотата и от уважението към гостите да се покаже, че те така или иначе чисти предмети биват изчистени още веднъж пред тях, за да се пречистят, за да са спокойни гостите, че с чисто сърце домакина ще им направи чай.
Уважаеми зрители, видяхте, Теменуга натисна бутона преди края на видеото и без да чуе въпроса, така че слушам те. Какво е твоето предположение за верен отговор тук? Чайна церемония. Това обаче е грешен отговор, или поне не е този, който търся аз, защото въпросът звучи последния начин. Втори шанс за Юлиана и за Иван. Как се нарича традиционната японска чайна церемония? Тоест тук търсим някаква японска думичка. Не го знам. Пас. Не, добре, много ви благодаря за това, че сте откровенни, открити. Това обаче... Аз се сещам. Сеща се. Да. Верният отговор е, според теб? Ча-но-ю. Да, възможно е и така да се каже, или също чадо, садо, пътят на чая. Ча-до. Ясно. Цялата церемония продължава няколко часа и се състои от 3 части. Първо има хапване, после се пие много гъст чай и накрая се пие рядък чай. Чадо обхваща почти всички традиции на японската култура и се практикува и днес в същата форма, като преди стотици години. И така сега, Теменуга, отново ти избираш. Франция за 60. Да се разходим до Франция, уважаеми зрители. Нека видим видеото. Някои го определиха като рай за почитателите на виното. За други това е тематичен парк за възрастни. Със сигурност, това е място, което всеки любител на виното би искал да посети. Музеят е разположен на площ от 14 000 квадратни метра. Цялата история на виното е събрана на 10 етажа в футуристична сграда. Строежът ти започна преди 7 години и се оказа много по-скъп от очакваното. За изграждането на музея са похарчени 81 милиона евро. Ето това е музей, уважаеми зрители, за 81 милиона евро. Музей. Въпросът тук е. На бреговете на коя река е разположен град Бордо? Теменуга? Луара. Това обаче е грешен отговор, не е Луара. Юлиана, слушам. Сена. Също грешен отговор. Сена е по-на север. Иван, имаш ли своето предположение? Не се сещам, за съжаление. Верният отговор тук е на Гарона. Гарона, сега се сетих. Нали така? А знаете ли от коя планина води началото си река Гарона? Пиренеите, мисля. Точно така, от Пиренеите в Испания. Иначе Бордо е административен център на френския департамент Жиронт в югозападна Франция. Историческият център на града е включен в списъка със световното културно наследство на ЮНЕСКО. Мястото обаче е изключително известно със своите вина и не случайно там бе отворен музея на виното, за който чухте в откъса. И така сега, Теменуга, в твои ръце сме, ти избираш. Следващия въпрос е... Радио за 60. Нека видим видеото. Децата от 4-та група, някои от които вече могат да четат, с интерес разгледаха отделните площадки в телевизионното студио. И съвсем естествено, за тях най-атрактивно беше телевизионното аутокю, от което се възползват повечето водещи. Здравейте от студиото на БНТ в Русе. На коя дата у нас отбелязваме Международния ден на радиото и телевизията? Тъй като никой от вас все още не е натиснал, мога малко да ви подскажа. През пролета можем да кажем, че радиото и телевизията са зодия Телец. Верният отговор е на 7 май. Точно на тази дата, на 7 май през 1895 година, инженер Александър Попов представя уред за безжично предаване и приемане на радиосигнали на големи разстояния. Година след това изпраща от една зала на университетската сграда в друга зала думите Хайнрих Херц. И така радиото тръгва в ефира. Добре, Теменуга, сега на къде? Машини за 60. Така да бъде, нека видим видеото. Няма да излязат добро, другар началник. Ще излязат. Стига да разберем какво иска. Каквото иска всеки пандичия. Свобода. Искам да ме направи като нея. Да ми даде крила и пирошина и
Делитна. Аз искам да си сменя главата. Как така? Не е така. Ти си наред. Желание. Нямам желание. Как се казва героят на Александър Сано във филма "Сърцето на машината"? Успяхте ли да гледате този български филм, който излезе в последните години? Аз гледах филма, обаче не се сещам въобще за името, за съжаление. Да. А той развива, Александър Сано, развива един много интересен образ. Неговият герой се казва Бохеми. Сега се сетихте, нали така? Да, аз съм го гледал. Режисьор е Мартин Макарев. Историята, знаете, е базирана на истински събития от 70-те години на миналия век. Лентата е носител на множество награди и беше българското предложение за номинациите на Оскар през 2023 година. Екипът дори е получил поздравително писмо от компанията на режисьора Стивън Спилбърг, които са го гледали в Лондон. Теменуга сега на къде? Традиции за 40. Нека видим видеото. Чаша вода, кафе, лукум и 25 грама анасонова ракия. Такъв е еталонът на светогорското гостоприемство. Една традиция, която е наследена от османския период, но за която светогорци имат и своето обяснение. За нея ни разказва отец Епифаний, сладкодумният и гостоприемен стопанин на скита Милопотам, който се намира на източния бряг на Атон, в землището на Великата Лавра, недалеч от Иверския манастир. Името на кой светец носи Зографския манастир в Света гора? Юлиана? Да опитам Свети Иван Рилски. Това обаче е грешен отговор. Те ме много слушамте. Ще опитам с Георги, Свети Георги. Ето това е верният отговор. Точно така. Добър опит. Според преданието, манастирът е основан от братята Арон, Мойсей и Йоан от град Охрид. Монасите не знаели кой светец да изберат за свой покровител и помолили Бог да им покаже. За целта подготвили дъска, върху която да изографисят образа на светеца, щом им бъде разкрит. На сутринта с голяма изненада открили върху дъската лика на Свети Георги. А заради чудотворното изографисване, манастирът е наречен Зограф. И така, Теменуга сега на къде? Франция за 40. Отново отиваме във Франция. Нека видим видеото. Макрон успя да спечели тези избори, въпреки че не принадлежи към нито една от големите партии. Този път нито десницата, нито традиционната левица успяха да се класират на балотажа. Така Франция, цяла Европа и целия свят снощи гледаха с затаен дъх към резултатите от вота. Този вод беше решаващ и за бъдещето на Европа. Знаем, Емануел Макрон е проевропейски кандидат. Кой заемаше президентският пост на Франция непосредствено преди Емануел Макрон? Теменуга? Никола Саркози. Грешен отговор. Емануел Макрон. Юлиана? Франсуа Оланд. Точно така, това е верният отговор. Да, Франсуа Оланд. Оланд е държавен глава от 2012 година до 2017 година. През 80-те той работи като икономически съветник в администрацията на легендарния президент на Франция Франсуа Митеран. Ето, че сега, уважаеми зрители, Юлиана ще избира следващия въпрос. Машини за 40. Нека видим видеото. Така изглежда машината, благодарение на която се смята, че Втората световна война е приключила по-бързо. За първи път учените надникнаха в енигмата – германската машина за шифриране и дешифриране на секретни съобщения, без да се налага да нарушават целостта й. С нея на помощ Вермахтът е криптирал комуникацията си. Теменуга рискува. Натисна бутона без да чува въпроса. А тук въпросите могат да бъдат минимум 115. Добре, слушам те. Твоето предположение? Моето предположение е Алан Тюринг. Но не това е отговора, който търся аз, защото въпросът звучи ето така. Втори шанс за Юлиана и за Иван. Кой актьор изпълнява ролята на Алан Тюринг?
който спомага за дешифрирането на машината Енигма във филма Игра на кодове? Тук верният отговор е Бенедикт Къмбърбач. А интересен факт е, че първи успяват да разгадаят кодовете на мистичната Енигма поляците. Екипът на Мариан Риевски започва да дешифрира съобщенията още в началото на 30-те години. При избухването на Втората световна война обаче, германците увеличават сигурността си и започват да променят шифровата система ежедневно. Поляците споделят досегашния си прогрес с британците и така се стига до създаването на програмата за разбиване на кодове Ултра, начело с Алън Тюринг. И така сега Юлиана отново ще избере следващия въпрос. Да видим машини за 20. Добре, гледаме. С индустриалния свят са свързани сламения Тодор, който насочва към тежкия живот на работника, и машините. Също сложен образ при Вапцаров, с две лица. Както пише Чевдар Мутафов, машините при Вапцаров са ту част от експлоатацията и страданието на човека, ту път към бъдещето и извор на надежда в модерния свят. Юлиана реши да рискува този път. Сега ми изхвъркна от главата. Ще изчакаме няколко. Моторни песни. Верен отговор! Точно така, моторни песни. Така звучи и въпроса. Как е озаглавена единствената стихосбирка на Вапцаров, издадена при живе? Моторни песни. Ти помниш ли морето и машините, и трюмовете пълни с лепкав мрак, и онзи див купнеш по Филипините, и едрите звезди над Фамагуст? Първата книга на Никола Вапцаров излиза през 1940 година. Изданието е платено със средства от самия автор. Стихосбирката минава и през цетката на цензурата благодарение на Георги Караславов, който дава произведенията за рецензия на части. Сега ти ни казваш с кой въпрос продължаваме. Традиции за 20. Нека видим видеото. Първото хоро, което се изигра тук в наистина ледените води на Тунджа, беше само от калоферци. То тръгна доста преди 8 часа и горе-долу на това място, на което съм в момента, минути след 8, местният свещеник хвърли кръста към играещите хоро в реката. Един от участниците спаси Божия кръст. Иван натисна бутона, без да чуе въпроса. Ще опитам. Йорданов ден. Верен отговор. Точно така. Йорданов ден. Въпросът звучи последния начин. На връх кой православен празник се провежда мъжкото ледено хоро в Калофер? Йорданов ден или Богоявление? Според някои историци, Богоявление се празнувало в Калофер до 1976 година. После ритуалът по хвърлянето на кръста бил забранен от социалистическата власт. Традицията била възстановена през 1990 година, а година по-късно започва да се играе леденото мъжко хоро в река Тунджа. И така, сега Иван ще ни каже кой е следващия въпрос от тези три, които останаха. Слушам те. Радио за 40. Добре, нека видим видеото. Мога да ви кажа само няколко респектиращи цифри, че пред микрофона на радиото през 30-те и 40-те години застават камерни ансамбли, да речем трия, над 20. Застават над 30-40 оперни изпълнители. Същата бройка са и по-голяма даже инструменталистите. Юлиана натисна бутона преди да чуе въпроса. Слушам те, Юлиана. Мисля, че отговор е свързан с Аспарух Хлешников. Това обаче е грешен отговор, защото въпросът звучи ето така. В сградата на кой университет се помещава музеят за история на радиото в България? Теменуга? ВИАС, архитектурния. Това е грешен отговор. Ще опитам Софийски университет.
Ето това е верният отговор. Да, Иване, в Софийския университет Свети Климент Охридски. Музеят е създаден през 1998 година и се помещава в факултета по журналистика и масова комуникация. Сред уникалните експонати са два от първите микрофони на общественото родно радио от 1930 година и радиоприемници от преди и след Втората световна война. Уважаеми зрители, отново Иван избира. Останаха само два въпроса във втори кръг. А тук при нас става интересно, защото до този момент семейство Маринови са с равен брой точки. А пък Теменуга не е чак толкова далеч напред. Какво ще се случи? Иване, твой избор. Нека да бъде радио. Добре, гледаме видеото. Напрежението се покачва. Юлиана натисна бутона, без да чуе въпроса. Слушам те, Юлиана. Твоето предположение е? Мисля да кажа състава или фронтмена. Ще кажа фронтмена, Йордан Караджов. Това обаче не е отговора, който търся. Коя група чухте? Групата. Да, Теменуга? Сигнал. Това е верният отговор. Само преди броени секунди Юлиана също има своето колебание. Нещата бяха 50 на 50, но така се случва понякога. Ето сега тези точки отидеха в банката на Теменуга. А въпросът до край: коя група чухте да изпълнява песента Радио? Група Сигнал. А иначе песента Радио излиза през 1987 година. Музиката е на Иван Пеев, а текстът на Милчо Спасов. Именно негова идеята да бъде посветена песен на Българското национално радио. Разбира се, песента веднага става хит. Намираме се в края на втори кръг. Остана един единствен въпрос. По традиция ще отворим този въпрос след кратко прекъсване. Връщаме се след малко. Уважаеми зрители, ето ни отново в студиото на Последният печели. Тук заедно с Юлиана, Теменуга и Иван се намираме в края на втори кръг. Остана един единствен въпрос. Колеги, моля видео. И откъде да започнем, ако не от Франция, най-известният туристически рай на планетата? Над 80 милиона туристи посещават Франция всяка година от 2011 насам. Не само заради града на любовта, Париж, но и заради виното, божествената храна и неподражаемия френски стил. Извън клишетата обаче, какво не знаем за Франция? И така, ето въпроса. На кой океан има излъз Франция? Теменуга беше най-бърза, слушам те. На Атлантически. Верен отговор, точно така, на Атлантическия океан. Западният бряг на Франция граничи с Бискайския залив, който е част от Северния Атлантически океан. Сред големите френски пристанища на Бискайския залив са Брест, Нант и Ла Рошел. Протокът Ла-Манш свързва Франция с Великобритания. Така, уважаеми зрители, страхотно шоу тази вечер. Ясен е първият финалист в трети кръг, това е Теменуга. А сега предстои семейен двубой, в който ще се определи вторият финалист. За целта ще играем дуспи. Ето първият въпрос. Кой френски писател е автор на романа "Последите на изгубеното време"? Иване? Марсел Пруст. Верен отговор, Марсел Пруст. Аз видях, че и двамата се сетихте. В интерес на истината, Иван просто само с няколко стотни от секундата беше по-бърз. Точно така, Марсел Пруст.
Обемистата творба на Пруст се състои от 7 части. Любопитен факт е, че отпечатването на първия том е отказвано няколко пъти от издателите и в крайна сметка авторът го издава със собствени средства. И така, тук е момента, в който искам да благодаря на Юлияна и все пак малко да те утиша, защото представител на семейство Малинови продължава напред, нали така? Да. Какво беше твоето усещане за играта днес? Ами беше ми много интересно. Някои въпроси не ги знаех, но други ги знаех, но се забавих малко на бутона. Но това е игра, така че в играта всичко е възможно. Много се радвам, че участвах. Благодаря на предаването. Много се радвам, че си доволна. Благодаря и аз за хубавите думи. Можеш да останеш при нас тук в студиото, за да стискаш палци на Иван. Сега е момента, уважаеми дами и господа, да изпратим Юлияна. Хубава, приятна вечер. Благодаря. Хубава вечер на всички. Благодаря. Благодаря. Успех, Иванче. Много благодаря, че ме поканихте. Благодаря на вас, на водещия, на екипа. Беше много интересно. Въпросите бяха много интересни. Някои бяха трудни за мене, но други бяха лесни за мене. Гледам шоуто всяка вечер от първи сезон та до сега и много ми е интересно, много е забавно. Участието е още по-забавно от самото гледане по телевизията. Не е притеснително, човек се отпуска на втория, третия въпрос, а може и по-рано. Така че призовавам всички да се запишат, които желаят. Много е приятно, много е интересно, няма да останете разочаровани. Време е да ви кажа, уважаеми Теменуга и Иване, добре дошли в трети кръг. Представям ви сферите на познание днес. Те са влюбени, пътища, операции, птици в нептичи свят, шахмат и славяни. Иване, ти си с по-малък брой точки до този момент и според нашите правила ти избираш коя да бъде първата сфера на познание. Избирам сфера славяни. Добре, нека бъдат славяни. Ето 10 въпроса. Начало. По молба на кой великоморавски княз Константин Кирил Философ създава глаголицата? Пас. Ростислав. Верен отговор. Кой е бог на грамотевиците и светкавиците в славянската митология? Перун. Перун. Верен отговор. Сръбски футболен клуб печелил купата на европейските шампиони? Пас. Цървена звезда. Верен отговор. На кой руски композитор е операта Княз Игор? Пас. Пас. В коя административна област в Северна България се намира град Славяново? Пас. Пас. Полски президент, носител на Нобелова награда за мир? Валенса. Лех Валенса. Верен отговор. С коя държава граничи Словения на север? Пас. Австрия. Верен отговор. В коя днешна държава е роден Никола Тесла? В Харватско. Сърбия. Грешка в Харватия. Излъз на кое море има Босна и Херцеговина? Адриатическо. Адриатическо. Верен отговор. Имената на кои двама апостоли носи чешкият президент? Ха-ха! Какво се получи, уважаеми зрители? Виждате резултата на банките, а иначе на Петър и Павел. Сега стана ли ясен този въпрос? Да. Имената на кои двама апостоли носи чешкият президент? Иван, би ли обяснил защо така? Какво се случва? Петър е малкото му име, а Павел е фамилното име. Точно така. Добре? Теменуга? Загряли? Да, сега да. Сега, да. Добре. Два въпроса обаче не получиха своя отговор за нашите уважаеми зрители. На кой руски композитор е операта Княз Игор? Сега като напрежението отмина, сещате ли се? Чайковски. Не, Александър Бородин. Бородин. Така. И другия въпрос. В коя административна област в Северна България се намира град Славяново? Плевенска област. Плевен. Сега се сети, нали? Така се случва. И така, виждам
виждате, уважаеми зрители, резултатът е еднакъв, което какво значи? Отново се намесва съдята Дуспа. Защото трябва да разберем кой ще избере следващата сфера на познание. И така, ето въпроса. Коя държава първа въвежда хартиени пари? Иване? Китай. Верен отговор, точно така. Китай въвежда за първи път хартиени пари. Иван спечели и сега той избира следващата сфера на познание. Ще избера операции. Готови? Готов. Начало. Какво се коригира при ринопластиките? Пас. Нос. Верен отговор. Героите на Николас Кейдж и кой актьор си разменят лицата във филма "Лице на заем"? Пас. Пас. Кое заболяване, причиняващо депигментация на кожата, е имал според аутопсията Майкъл Джексън? Пас. Пас. Как се казва героят на Джордж Клуни в Спешно отделение? Пас. Доктор Рос. Верен отговор. Как се нарича ендоскопската операция, при която в коремната кухина се вкарва тънка тръба с камера? Пас. С кое име познаваме червеобразния израстък на сляпото черво? Апендикс. Апендикс. Верен отговор. По време на коя война се развива действието на сериала "Военно-полева болница"? Пас. Втората световна. Грешка, Корейската война. С кой орган свързваме поставянето на коронарен байпас? Сърце. Верен отговор. Какво се премахва от човешкото тяло чрез липосукция? Мазнини. Верен отговор. В коя част на тялото се поставя спиналната опойка? В гръбнака. Да, в гръбнака, в гръбначния стълб. И това беше последния 10-ти въпрос. Времето изтече обаче. Още 3 въпроса останаха без отговор. Ето ги. Героите на Николас Кейдж и на кой актьор си разменят лицата във филма "Лице на заем"? Помните ли кой е другия Джон актьор? Траволта беше май. Точно така, Иване, Джон Траволта. Кое заболяване, причиняващо депигментация на кожата, е имал според аутопсията Майкъл Джексън? Как се казва? Казвай. Витилиго. Витилиго, точно така. Това е. И другия въпрос. Как се нарича ендоскопската операция, при която в коремната кухина се вкарва тънка тръба с камера? Лапароскопия. Иване, ти избра тази сфера на познание. Да. Тя е за доктори и професори. Но вие се справихте добре. Така. Следващата сфера на познание избираш, Иване, ти отново. Нека да бъде пътища. Други пътища ще ни повикат. Така, добре. Ето пътища. Начало. Край коя магистрала се намира крепостта Траянови врата? Хемус. Грешка, Тракия. Кой е авторът на битническия роман "По пътя"? Джак Керуак. Керуак. Верен отговор. Какво е латинското наименование на пътя на Христос към Голгота? Пас. Вия Долороза. Верен отговор. Коя наша писателка е авторка на романа "Пътуване към себе си"? Пас. Пас. Към кой град водят всички пътища според популярната фраза? Към Рим. Рим. Верен отговор. Коя е най-южната държава на панамериканската магистрала? Чили. Чили. Грешка, Аржентина. Какво е заглавието на песента, известна и като "Пътнико свиден", "Пътнико млад"? Пас. Пас. За какъв конкурс пътува семейството във филма "Мис Слънчице"? Пас. За консултация за Верен деца. отговор. При кой френски град излиза тунелът под Ла-Манша? Пас. Кой изпълнява главната роля във филма на Джим Джармуш "Дух куче, пътят на самурая"? Пас. И тук верният отговор е Форест Уитакър. Ето и въпросите, които не получиха своя отговор. Коя наша писателка е авторка на романа "Пътуване към себе си"? Това е Блага Димитрова. И какво е заглавието на песента, известна и като "Пътнико свиден, пътнико млад"? В припева какво се пее накрая? Нашата мила родна страна. Точно така. Ето това е всъщност заглавието. Нашата мила родна страна. Това е заглавието на песента. Иначе, разбира се, спазвайки традицията, понякога песните се запомнят с първата фразичка. "Пътнико свиден, пътнико млад". Така. Страхотно шоу. Много ви благодаря.
Край на трети кръг, уважаеми зрители. Край на днешната игра. Победител в днешното издание на последният печели е Теменуга. Искам обаче специално да благодаря на Иван за твоята игра, за твоите познания. Благодаря ти. Как усети играта? Беше трудно за мене. Трудно беше, въпросите бяха трудни и на няколко пъти не успях да реагирам. Имаше поне 3 въпроса, които знаех и не натиснах копчето. От мое име и от името на моите колеги желая успех във всичките ви начинания на семейство Маринови. Да сте здрави. Благодаря. Приятна вечер, всичко добро. Нека да изпратим Иван. Беше ми интересно. За съжаление, сферите се оказаха за мен трудни. Друг път от вкъщи гледайки, има понякога доста полезни сфери, а просто това е така, въпрос на късмет. Така се случи, иначе ще се дойде пак да играя, ако е възможно. Аз бих препоръчал на всеки да участва. Време за четвърти шампионски кръг. Представям ти 4-те серии на познания. Те са филми, екшен актьори, брак и болести. Ако отговориш правилно на въпроса от избраната от теб сфера на познание, може да си тръгнеш от нашото студио, освен с удовлетворението от победата, и ето с тази книга Монтайо. Катарите и инквизицията, и то между 1294 и 1324 година. Теменуга, моля те да избереш сфера на познанието. Екшън актьори. Шампион в кой латиноамерикански танц става Брус Ли през 1958 година? Салса. Това обаче е грешен отговор, не е салса. Верният отговор тук, Теменуга, е ча-ча-ча. Ама точно ми беше в музика салса или ча-ча-ча да кажа. Ами ето. И викам, айде салса ще. Ето, шампион по ча-ча-ча. Теменуга, много ти благодаря за тази игра. Днешната игра беше много интересна, с много ерудирани колеги, с много знания, което я правеше още по-интересна. Получи се изблъсък, стана конкуренция. Да, точно така. Ще се видим отново в следващото издание. Желая ти една хубава вечер. Довиждане. Благодаря и на вас. Довиждане. Знаете ли какъв странен рекорд държи американецът Дейвид Бабкок? Това е човекът, изплел най-дългия шал в света, докато тича маратон. На спортното събитие в Канзас през 2013 година Дейвид изплита близо 4 метров шал, с което влиза в книгата на Гинес. Как не му се е опитал около краката, докато тича, не знам. Самият той казва, че така е намерил начин да съчетае двете си хобита в едно. Ако вашите 2 хобита са да се забавляват и да научавате нови неща, то и вие сте ги съчетали добре през последния час. Благодаря ви, че бяхме заедно. Сега останете с програмата на БНТ и по света и у нас. Желая ви спокойна вечер. Довиждане.